Протестирам против Мая Манолова. Защо? Защото за 2-3 дена е препитала 50 граждански организации какъв аджеба изборен кодекс искат и всички са казали, че не искат мажоритарен. Всички казват, че не ги искат, нали? Че не искат си този, си бил до сега. Тая Мая Манолова нито спи, нито яде. 50 граждански организации е припитала и всичките в един глас казали, нас ли добре? Най-тревожното е, че няма абсолютно никакъв граждански морал. Човешки и от каквато ще гледна точка. Ама никакъв, на йотичка, на секунда го няма. Има такава невероятна наглост, такова безочие и както бразилците казват кара де пау, или както турците го казват геонсорати. От то геонсорат по-голем в живота си е... На колко години сме, Тони? Стига вече, станахме на 100 години заедно. 100 години, обаче такова чудо, ама никога през живота си не съм си помислял, че мога да го видя. Невероятна наглост и нахалство. Лошото е, че няма свестни хора в политиката, интелигентни хора вече се омерзиха от това, виждат какво става и бягат от политиката, бягат от страната. Това е страшното, да знаете.